И здравейте, вие сте с Георги Тодоров. Както сте разбрали от заглавието, днес ще правя СМР на суши. Малко повече информация за суши. Направо да ви изкажа. И ето го сушито. Така. Така. Ето го сушито. С него. А сушито включва кимчи. И това. И това не знам какво е. Също така има и такива клечки. Ако можете да работите, аз мога. И да. Сега следва малко информация за там, откъдето съм го взел. Сушито е взето от Sushi Masters. Намира се в град Варна, улица Русе, номер 37. Тук може да си избереш най-различни. Ето. Ето това, което ще пробвам. Ето го. Рамбо. Също така може да се избереш по твой вкус. Така и освен солени, има и сладки. Също да. Това беше странно. За първи път го чувам. Ето. Има с банан. Това е с банан. Цайте какво има. Нещо. И да. Също така в описанието може да видите страницата на този ресторант и също каналът на Янито Стефанова. И нека да преминаваме. И така, нека да преминаваме към СМР. И ето го слушато. Също така, ако искате още такива видеа, се абонирайте за канала и напишете в коментарите. Ако искате още такива видеа, напишете в коментарите, че искате. И така, нека да преминаваме. Ето го първото суши. Така. Доста е яко. Сянка. Сянката е доста хубава. Също така нека да кажа, че предишното суши беше ето това.
кимчи. Доста е хубаво. Така. Имаше малък проблем. И малко сянка. Това е сянка. Не фокусира. Пак сянка. Тази е май по-различна. Има едно, което е по-различно. Сянката е оранжева, не розова.
Сега може сега да ви излезе снимката на предишното суш, което съм яла. И така, може да го видите също на страницата ми в Инстаграм. Ето го. Това е онова, дето говорих. Доста хубаво. Това е последното. И така, мисля това да е завършиха на видеото. Не забравяйте да се абонирате и да лайкнете това видео. И ако искате да правя още такива клипове, пишете в коментарите. Също пишете и какъв искате да е ASMR. И така, довиждане до другия клип.